На пролетното изложение Бата Агро фирма Оптикон представи богато разнообразие от брандове и машини при прикачния инвентар. Традиционно на щанда присъстваше френският производител Моносем, представен с дискови янкерни сеялки за пролетни култури с различно ниво на оборудване. Една от новостите на щанда е уникална 12-редова навесна сеялка, монтирана телескопична рама, позволяваща транспортна ширина само от 3 метра. Моделът на машината е CRT и е точно зад мене. Оборудване с секции, с дисково отваряне на браздата, компютър и специално колело за предварително притъпкване на семената, наречено проколело. Моносем предлага множество решения – 6, 8 и 12 редови навесни и прикачни сеялки, както и голям брой различни аксесуари, които могат да допълнят машините. Като тръбонасещи уредби, колела за отстраняване на растителни остатъци, микрогранулаторни уредби, турбодискови и други. За повече информация клиентите може да заповядат в нашите центрове в съответния район, където се намира тяхното стопанство. Представена беше още една 12-редова сеялка на Моносем. Тя е с анкерни секции. Рамата отново е сгъваема, но сгъването става на 3 нива, а не телескопично, както на предишната машина. Тази машина е едно икономично решение за по-големите стопанства. На нея не е възможно да се монтира тръбонасяща уредба, но е възможно да се монтира компютър, контролиращ сливния процес. Моносем има около 40% пазарен дял в България. Това означава, че почти всяка четвърта или пета сеялка по нашите полета е Моносем. Сами си правите извод, че тези сеялки са подходящи за абсолютно всякакви почвени условия, независимо в кой регион на страната се използват машините. Така че представените сеялки са едно добро предложение от Оптикон за пролетната кампания. Моносем е една добра инвестиция, която ще ви се възвърне в бъдеще, защото прецизният сеещ апарат предпоставя еднаква дълбочина на посева, еднаква кълняемост на семената, еднакво усвояване на хранителните вещества, съответно по-големи добиви, с които ще си изплатите реално машината на втория или третия сезон. Специално предложение има Оптикон за фермерите с по-големи площи. Сеялка за слята повърхност Maxi Drill на френската компания Sky. Машината зад мене е 6-метрова прикачна сеялка, която е само с 3 метра транспортна ширина. Обемът на бункера е от 4000 литра. Условно машината може да я разделим на три части. Предна дискова секция, зад нея е валираща система чрез гумени валици и зад валиращите валици се намират сеещата секция с голям натиск на сеещи дискове от 120 кг. Тези качества правят сеялката подходяща за работа на терени, които не са много добре обработени. Машината е с механично изсяване на семената и с въздушен транспорт на семената до изсяващата секция, т.е. до ботушите, които полагат семето в почвата. Този тип машини са широко използвани в България в по-големите стопанства. Ние предлагаме машините от тази марка от близо 4 години и вече имаме реализирани 3 машини, с които клиентите могат само да се похвалят. От Оптикон представиха и други атрактивни машини. Зад мене ви представяме прикачна праскачка на френския производител Кум. Машината е с обем на резервоар от 3200 литра и размахът на щангата е от 24 метра. Също така Кун предлага щанги с най-различни размери от 18 до 28 метра. Щангите са окачени на уникална система, наречена еквилибра, която позволява гасенето на колебанията на щангата в три измерения. Помпата е от 265 литра в минута, но е възможна като опция и центробежна помпа с по-висок дебит. Компютърът, контролиращ процеса на пръскането, регулира нормата по дебит, което прави изпръскването на разтвора много по-прецизно от това на конкурентните пръскачки.